Уау, Петьо, бягай! Чакайте, приятели, аз няма да ви изям. Тос е смотан. Ай да се чупим, Петьо. Моля ви, не съм говорил с никой, освен с краката си от 4 години. Твой ред е. Да се беше оженил за оная курва Емилия тогава. Ти пак си смотан. Просто съм духовно издигнат. Какво си? Откакто ближа мастило, мога да мисля с всяка част от тялото си. Добре, колко и 2 по 2? Оп, не. Това беше просто вътрешен кръвоизлив. Петьо! Как може да ми е толкова скучно? Аз ти казах да не разменяме забавния яжо за този своднически пръстен. Къде съм парите, захарче? Ох, татен, се съжалявам. Добре, смяна. Къде са ми парите, буклук? Що винаги трябва да си такъв груб? Брат! Яжо изобщо не беше забавен. Ей, момчета, знаете ли каква е разликата между бившата ми и кофа сладолет? В гаража ми няма заключена кофа сладолет. Митьо, мъкни малко, че съм ядосан. Роналдо играе като пълен женчо тая година. Ти гледаш конни надбягвания. Кажи ми честно, с Натали имахме ли бъдеще? Звездите бяха твърде ярки, за да срежат салама. Какво? Не знам, брат. Мене нямаш когато скъсахте. Оле, наистина, ти къде беше тогава, бе? Войчо ме води на сладкарница и после в новия му апартамент. Какъв Войчо, бе? Ти нямаш Войчо. Звъни на полицията.